тазе! Дърпани копър! Колко дигнахте, бе, идиот? 200. Леле, бата, петаката взе. На 200 пъти ще го настигаш. Да. Бати. Втори тур. Не знам, правите се. Ма не ме взе нещо някакво брутално. Абе, на момента така пеша да разпъва и след това пешаха го настигам. Имаш правото да мълчиш. Топ е бега. Петака взима! После ви настигам. Топ. Аре, давай. Чай, червена, червена! Аре, бамен! На зелено не е. Давай, вземо! Чай, бата, че нищо не вижда. Ма не, някакви гофове, бата, се включиха отзад. Да, ти дам малко вода, бе, глупав. Това е страшната цигания, си оттепаш някъде.